Здравейте, башмайстори! Днес ще разгледаме косачките робот на Husqvarna. Разполагаме с много модели. Ако имате въпроси за роботите косачки, пишете ни долу в коментарите. Основната характеристика, която ги различава, е начинът, по който се ориентират в пространството, което трябва да косят, и квадратурата, която могат да косят. Тези три модела работят с кабел. Когато говорим за кабел, не си мислете, че влачат след себе си кабел. Просто в този комплект е включено всичко необходимо и кабел, който ограничава пространството, което трябва да оперират. Какво е специфично при тези модели? Регулирането на височина става механично. Имат пин код за заключване против кражба. Този модел е с едно колело, докато другите с по две. Какво е характерно за модела 305E NERA? Тя може да работи по кабел, може да работи и с сателит. Необходима е тази антена. На самата косачка е необходимо да се монтира този модул. Друга особеност на тази косачка е, че има два диска. Този е основния и допълнителен. Този малкият диск, той може да коси много близко до ръба. Елиминира нуждата от тример. Това е най-големия модел на Husqvarna, 320 NERA. Може да обработва до 2200 квадратни метра. Както с кабел, така и с сателит. Ако е с сателит, модула се монтира тук. Друга особеност на тази машина, че има чупеща предна ос, която ѝ позволява да преодолява неравности и амортисьори. Има и датчик за влага и когато е влажна, тревата расте по-бързо, тя излиза по-често да работи. Когато е сухо, се почива повече. Ако се колебаете коя машина да изберете, предлагаме консултация. Всички тези модели на Husqvarna и много други можете да намерите в магазини Башмайстора във Варна и на сайта. Магазини Башмайстора. Професионални решения.